Предаването се излъчва с подкрепата на Танзи – No-Till Technology. Здравейте! Започва седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV за периода от 6 до 12 май. След поднормените стойности на температурите и падналите валежи със стопанско значение, се очакват средноденонощни температури около климатичните норми, които ще нормализират хода на вегетационните процеси при земеделските култури. При пшеницата и ячемикът ще протичат фазите вретенене, преход от вретенене към изкласяване, а в отделни райони и изкласяване. При зимната рапица ще се наблюдават цъфтеж, образуване и нарастване на шушулките. При царавицата и слънчогледът, в зависимост от сеидбените срокове, ще се осъществява поникване и листообразуване. При лозата ще протича развитието на първи и трети лист, а при овощните видове ще се наблюдава формиране и наедряване на завързите. Прогнозираните превалявания през втората половина от периода временно ще ограничат възможностите за работа на полето, извършване на почвообработки и сеидба на царавица, провеждане на растителнозащитни пръскания при полските култури и трайните насаждения. При черешата трябва да се следи за началото на летежа на икономически най-опасният вредител – черешовата муха. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза. Останете с AgroTV! Предаването се излъчва с подкрепата на Танзи – No-Till Technology.